Аз за първ път виждам кокос. Airbnb-то ни, цени, самолетните билети ни изтруваха един от най-високите басейни в света. Направиха ни много яка фотосесия. 700 дирхама, 20 лева за двамата. Турция, по една баклавичка. Отиваме сега в Марокко. Корн дог. Мексикан стрит фуд. Вижте я! Малко да се почувстваме в Тайланд. Много ми се реве. Ще гледаме залеза от ярд. Аз мога да го изрежа. Добре дошли в София. Добро утро от ден 4. Става ни още днеска и утре. Мале колко гадно ужас. Днеска станахме малко по-късно, сега 11 часа. Имахме lazy morning най-накрая. Вчерашната ставане в 7 часа беше ужасно. Сега излезнахме да търсиме къде да ядеме брън. После мислехме да си починем малко на басейна в хотела, обаче днес е малко хладно и ще видим какво ще правим. И след обяд ще ходим на Miracle Garden и след това на Global Village. Хани, яйцата и кафето изглеждат много добре. И това е беше в Рутхмут. Бяхме в един супермаркет в Карфур. Вижте, това е някаква круша. Това е ябълка някаква. Лава, драконовия плод. Много е готин. Много як. На външен вид. На вкус не е чак толкова як, ама папая. Това не знам какво е. Може да напишете в коментарите какво е, защото аз не съм го чувала. Много готини работи има. Накупувахме доста неща от този Карфур, а вижте, тук има човек, който това му е работата, да слага нещата в торбичка. 165 дирхама. Две торби. Супер. Ние дойдохме сега на басейна, но за жалост слънцето още не се е показало. То ще се покаже сигурно след час. И сега ще ме мръзнем тук на сянка. Иначе водата е много топла, обаче като излезнеш навънка и замръзваш. И сега ще ви покажа какви неща сме си взели от магазина. Passion fruit и чия, някакво смути, смути с ягода, вода така. Тук имаме някакви... Това е грозде и ябълки, капини. Това са някакви протеинови работи с пистачио и най-якото е кокоса. С сламка, сега ще си го отворим и ще пробваме кокос за първ път. Сега ще ви снимам тест на кокос. Така го разопаковаме първо. Това е анбоксинг. Анбоксинг на кокос. Ето го. Аз за първ път виждам кокос. Не знам за вас. Гледайте сега. Много трудно се пробива, бе. Не очаквах да е толкова трудно. Аз не мога да го пробивам. Много трудно. Пише да намериш мекото място и да почнеш сам. И къде е мекото място? Дай туториал как да пием кокос. 2 hours later. Сега ли? Да. Верно ли? Да. Аре мачкай. Бебо, вътре сме. Хайде! Хайде! It's... It's weird? Yeah. Не е лошо. Не, малко. Абе, много е странно. Аз няма да пробвам. Хайде почваме с смутитата. Това е вкусно. И пешен фрут и чия. Това не е толкова вкусно. Не, аз ще пия моето. Ама ти го пробвай. Не искам. Добре, ако искаш. Ами това беше нашият тест. На продукти, другото са грозда, ябълки, капини, нямат нужда от тест. Сега, докато си чилваме тук на басейна, малко да ви разкажа за Airbnb-то ни, за цени и такива важни подробности. Значи, ето тук ще ви сложа снимка на Airbnb-то ни. Струваше 1800 лева за двамата за пет нощу. И напълно си заслужава всяка стотинка. Погледнете каква гледка имаме от басейна. То това не е реално просто. Друго, ще ви сложа линк отдолу, откъде си букнахме сафарито. Задължително, ако ходите на сафари, буквайте от този линк. Няма да съжалявате и търсете шофьор Чамши. За Бурдж Халифа билетите бяха 120 лева на човек. Нещо такова май. За 124-тия
125-я етаж. Има билети и за 148-я, но те са, мисля, че 250. Нещо е такова, бяха много по-скъпи. Така че да, за Skyview с обсерваторията, която се намира ето тук, в адрес хотел. А там входа беше 80 лева на човек. Там си струва, но ако ходите, ходете. Ако искате да хванете залеза, отидете в 4:30, защото ние отидохме в 6 и не го хванахме. Обаче тогава е страшно мазало, трябва да го имате в предвид. Вие видяхте, че чакахме 2 часа за парзалка. После като си тръгвахме в 8 часа, имаше 5 човека на кръст, така че ако ходите, по-добре ходете към 7-8 да изпуснете на валис. Самолетните билети ни струваха 1500 лева за двама с ръчен багаж само, който ръчен багаж е 7 кг и 55 см. На сантиметри е супер, куфъра е голям, събира много неща, обаче килограмите много лесно се надвишават. Аз първоначално като си оправях багажа и като го качих на кантара беше 10 кг, после вадих и го направих до 8, не повече, не можах да я махна от 8. После почнах да си трупам неща по джобовете на якето и накрая ми стана 7,700, ама то в България никой не ги мери. Сега ще видим навръщане, навръщане със сигурност ще ни е поне 10 кг, защото ние купихме и сувенири и други глупости. Ако ни го премерят, което най-вероятно ще ни го премерят, ще плащаме, да го имате предвид. Летяхме с Fly Dubai и си избрахме полет през нощта. 12 часа тръгнахме от България и 7 часа бяхме тук, което беше най-добрия избор според мен. И после като кацнеш тук, си имаш целият ден свободен. На връщане полета ни е в 9 часа сутринта, което е малко кофт, защото така ни се губи. Ние реално сме 5 нощувки, но 5 дни, защото 6-тия ден ни се губи, понеже полета ни е сутринта. Ама нищо, за 5 дни мисля, че обиколихме доста неща. Друго нещо да ви кажа, ако искате да ходите на Aura Sky Pool, много е як това басейн. Един от най-високите басейни в света, с много яка гледка. Входа е след обяд, 150 лева на човек. Ако искате да ходите вечер, е 120 лева на човек, но трябва да си букнете един месец по-рано, защото ние щяхме да ходим, ама имаше свободни места чак за 20 февруари, така че не успяхме. Другия път, като дойдем, ще отидем. Така че да знаете, ако искате да ходите, си буквайте предварително. До Абу Даби, ако искате да ходите, също ще ви оставя линк долу, ние откъде сме го букнали, защото такси, ако искате да си хванете, мисля, че 200 лева в посока, нещо от сорта, а с гайд, който реално е превоз само, той си ви говори някакви неща, но то си е само превоз, там си ви пуска да си ги разгледате сами. Това е 120 лева на човек, което си е почти наполовина, така че да знаете. А иначе в Абу Даби няма много какво да се види, в смисъл ние искахме да видим само Гранд Мост, обаче то било много малко и дори нали, там има един килим, по който килим обаче не се стъпва, има заграждения навсякъде и реално ти гледаш. Ей тега, за 2 минути и си готов. Това ти е обиколката. А пък до там пътуваш час и нещо. Готино е, ама вие преценете дали си заслужава. Реално си губите 4 часа от деня за нищо. За нищо. Освен, нали, може да си направите готини снимки. Ние си направихме готини снимки, само за това може да се отиде. В Палм Джумейрах платихме 80 лева за двамата заради ISIC дискаунта. Иначе по 100 дирхама на човек, което е 100 лева за двамата. И гледката е хубава, да. Служава си, не е толкова скъпо. Ние днеска ще ходим на Miracle Garden и на Global Village, така че после ще ви кажа. Иначе билетите сме ги купили вече. За Miracle Garden бяха 95 лева за двамата. За Global Village бяха 20 лева за двамата. Като вътре най-вероятно ще изкарчим още 10 пъти по толкова. Утре ще се разхождаме по Дубай Марина и ще ходим на яхта, на залеза. Също така сутринта може би ще ходим и на зоопарк. Зоопарка ни е много далече, ама да видим как ще го направим. Вижте какъв вятър духа, между другото. Ние си запазихме от 25 до 30 януари, но перфектно е по принцип за разходки, не е страшна жега, обаче за плаж не става. Днеска е 25 градуса. И както виждате, басейна ни е на сянка и си е студено. На мене ми е студено в момента по манса. Така че ако искате да ходите на море, може би ноември, декември, тогава. По-добре тогава. Ако искате просто да разгледате и да се разхождате, това е перфектното време, защото не е толкова жега, не се потиш, не умираш. И за разходки е супер, идеално. Май е това за сега, после ще се включа, като ходим до Miracle Garden. Хайде!
момента е 4 часа и ние отиваме към Miracle Garden и после към Global Village. Хванахме си едно такси пред хотела, което ще ни вземе 80 тирхама, т.е. 40 лева. Ето го и аутфит за цветя. Влизаме сега, вижте колко е красиво! Още даже нищо не сме видяли. Давай, Бебо! Направиха ни много яка фотосесия на самолета с фотоапарат и снимките бяха много яки. И първо ни искаха 150 дирхама за една снимка на хартия или 700 дирхама за всичките. Ние си харесахме 16 снимки, те ни искаха 700 дирхама за 16-те снимки, което е 350 лева. И им казахме, че няма как да стане, започнахме да се пазариме, пазарихме се 15 минути и накрая той си ядоса и ни продаде всичките за 250 дирхама, т.е. имаме 16 снимки за 120 лева, което си е worth. Сме в селото на смърфовете, вижте, тук има една къщичка, тук има още една жълта къщичка, тук има една розова. А вижте, това са Гъргамел и котката му, много е яко. Вижте смърфовете как развозват цветя. Вижте колко са сладки. Ето ги Гъргамел. Ето една къщичка, тук има още една къщичка. Още една пълна с къщички на смърфове. Вижте, това е смърфиеза. Много яко. Тук има магазинчета, това е за фрешове. Не, тук има за дрехи, това си е цяла редичка с шопинг. Вижте сега, три опита има и му трябва един кош за 30 дирхама. Ех, бебо, хайде, давай! За малко. Айде, тук има всякакви храни, има кафета. Тук се едно сме в Благоевград. Чадърите. Ни докара ето този таксиджия. Даде ми една визитка да ви я покажа в YouTube, като идвате да си го буквате. Ето тук ще ви изпиша номера му. Global Village, мале колко е голям. Ще бяха 20 лева за двамата. Чуваме с Нью Йорк и Лондон. Тук имаме Китай, Япония, не знам. О, много е яко. Почваме с Турция по една баклавичка. Млечна, обичам само млечна. Какво мач? Три парченца млечна баклава, 15 лева. Very good. Отиваме в Кувейт. Някаква бомбонка кувейтска. Това ще си като ония ден, където е дълго в... Много добро. Всяка да има мед. Мед, различни видове. Това е за нас, яко пържено. В Египет. Айде в Египет! Има пирамиди, фараони. Мохамед Салакет, бебо. Дай Мохамед Салакет. Сфинксове. В Марокко. Е, в Марокко. Е, тук обиколихме цял свят заедно. Да, вече може да се имам само костюмата. Да, ес, най-добра брат. Отиваме сега в Марокко. И тук има само дрехи, ето вижте. Не съм още хайпнат. Може би ресторантите са по-надолу. Те още не сме видяли. А ние какво искаме да правим? А ние искаме да се пръснеме от ядене. Индия. Америка. Мини Уърлд. Ето.
Има някакви сгради, ето е хубавата кула, статуята на свобода. Ти вземем от тук корн дог, има крилца. Оха, тия бургери, мали как ми се яде бургери, ако изям бургер, няма да ям повече неща, няма да мога. Ето го корн дога. Тук сме в Египет, ето там и свинка. Хубав е. Хубава. Сега на Мексикан стрит фуд и си поръчахме една тортила с пиле, да я пробваме. Ето ни е тортилката, има даже и картофи. До тук всичко, де сме си взели, е било по 15 лева. 15 лева е това, 15 лева беше паклавата. Да, 15 лева беше и корн дога. Има нещо люто. Е, мексиканско все пак. Готни ме, хубаво. Айде, Валерче, твой ред. Кажа силно, че много ми харесва. Да. Е, вкусно е, да. Това е тук заведението. Тако, тако. Вижте къде се намира. И ето го гаджето. Тортилите бяха много вкусни. Вече съм леко наядена. А ние сме до никъде още. Не знам как ще ядем от всичко. Лизаме тук сега. Това цялото е влакче. Тук има само сладки неща в това. This is our rocket Nutella with Oreo, and we have also lotus and we have pistache. We will cut in the slices and serve with sauce. Okay. Okay. Very good. Тук има някакви японски работи 100%. Easy. А, милфлой. Бебо, тук има милфлой. Круасани. Охо, тук има и водичка. Много готино. Донати. Чуруси! Тук има някакви пикачу меденки. И тук има кюнефе. И това беше влакчето. Тук има дюнери. Тайван. Къде? Ето го Тайван. Япония! Ще ходим на суши. Вижте тук какво има. Багери. И си ловят гуми. Готина, да. Вижте детенцето. Част е Луна парк. Всичко е Луна парк тук. А тук е баскетбол пак. Ще го спечелиш, да, видяхме колко можеш. Реждаме си карта, за да играем на ето това. Въпреки, че ние, понеже видяхме едно момиче да носи една играчка, оттам ми каза, че е много лесно. Ама ние дори да спечелиме, няма къде да я сложиме тая играчка и не знам какво ще правим. Заредихме отново. Елихме! Малко-малко нечестно, ама понеже сме готвили, това ще ни я дадат. Черешката! Ако ще я правим после... Няма да вземем, всички да ни я дават. Може да я дадем на някое дете. Вижте я! Тя е много голяма! Това е тайландско манго. Яко. Правят също тай масаж. Тук има фрешче. Има с манго и пешен фрут. Сега сме в Америка. Вижте какъв читос. Малки читосчета. Айде си вземе едно такова. Вижте колко неща има. Много наистина. Вау. Има се Орео с ягоди, а това са капсули за кафе на Snickers, Mars, Bounty, Twix. Ето правим колко много видове има. Дото ли? Не. Ние нямаме вода. И ще е това едно такова малко топ. Ето и чуку си е. Кокосов сладолет с манго. Как е? Дай да пробвам. Пашо. Не лош. Садохме играчката на тези деца, вижте как се радват.
Say hi! Аз сме в Африка. О, Пад Тай. Къде е Пад Тай? Ето Пад Тай с кариди. Тук всичко ми изглежда на гадно. Вижте колко е красиво във водата. Имаме пак някакви тайландски неща. Много си изморих, болят ме краката вече. Тук съм си поседнала. Това е огромно, значи за да го обиколите ви трябва поне 3 часа. Още нищо не сме обиколили, нищо не сме видяли. В смисъл не нищо, ама има много неща, които не сме видяли. Сега ще пробваме Пад Тай нудли. Тайландски. Това е Пад Тай с пиле. Малко да се почувстваме в Тайланд. А месото е вкусно, но това не знам какво е. Еми нудълс, това е нудълс. Какво ще кажеш? Нудъл. Нудли. Nothing special. Това Пад Тай не е лошо, между другото. Аз не обичам нудли, по принцип, но това не е лошо. Га, дойдохме тук, където има такива местенца за храна. И са събрани на едно място. Ето има плодове, има турско, има... Язбого! Пелешко, всяко американско, италянско, паста. Ето плодове. Фиеста стрит! О, там има бао! Дали да не завършим вечерта с това? Да видим баотата. Нещо много, много забележително тук е, че водата е 2 дирхама. Знаете ли колко е в ресторанците? 35 дирхама, 40 дирхама. Тук е само 2. Ето го баото. Не, не е лошо. Това са месо от ребърца с чедър и с картоф. Ами какво? Той тук що го извади от котлона. Е хубаво. Изглеждаше си хубаво. Мястото е с кола рипс. И вижте, те са с хлебче по принцип, ама ние не искаме хляб и си ги взехме с картофки. Какво? Месо определено е много вкусно. Може би това и корн дога са ми топ. Вече официално съм преяла и много повече. Тук сме в Турция сега. И е страшен купон. Музика, викове, тропаме. Забавляват се хората. Ние си тръгваме. Тук между другото има много такива таксиджи, които са нелегални. Защото първо, че не приемат с карта. Ето, този таксиджия беше нелегален. Той каза, че си работи за него си. И не приема с карта, не може да се плаща. Колата му е съвсем обикновена, не пише такси. Обаче ние нямаме кеш и сега ще си търсим легално такси. Вижте колко много таксита, вау! Добро утро от ден 5. Мисля, че е 5 вече, за жалост. За жалост, това ни е последния ден. Много ми се реве, не ми се тръгва изобщо. Сега ще ви покажа днешния брънч спот. Ето го, това е Joe's Cafe. Вижте каква гледка има. Ето и фонтаните се виждат. Жестоко е. Жестоко! Видени храната. Това са мини бургери с пилешко, фреш ябълка и лимон. А това е с бъркани яйца вътре и шунка. Това е просто хляб и яйца, бъркани и шунка, да? Обаче много вкусно, наистина. А бургерите сол. Ние след брънча се прибрахме до хотела, малко да си починеме и сега взехме едно такси, отиваме на Дубай Марина и от 5 часа сме на яхта на Sunset Tour. Ще гледаме залеза от яхта. Много яко. Ти ли няма да се снимаш? Това е най-голямата кифла. Само в Дубай сме. По-голяма кифла и от мене даже. Вече сме на Дубай Марина. Ето, тук има даже Дубай Марина мол. Ето това трябва да е. Тук има навсякъде молове. Където и да отидеш мол. Взех си един сладолет от тези тук. Пише All Natural Ice Cream. Само плодове съдържат, няма консерванти, бла-бла-бла-бла. Малко има вкус на лекарство. Не е лош, ма някакси остатъчния му вкусък на лекарство. Там където бяхме, където ни остави таксито на Дубай Марина. От там до там, къде трябва да се хване яхта. Един час пеша пътя и ние го вървиме. Имаме още 20 минути. Стигнахме, ето тук сме на другото пристанище. Одеве бяхме на Дубай Марина, а тук сме на Харбър
порт и от тук трябваше ние да си хванем яхта. Така че ако идвате да знаете, вижте от кое пристанище, понеже явно са две. Тук ни казаха да изчакаме. Ето това е Dubai Harbor Yacht Club и ние тук седим и чакаме. Кажете здрасти на влога. Защо да го спирам? Защо? Защото казах да е рабно така. Ама аз мога да го изрежа. Не, искам да го спреша почва от началото. След като слезнахме от яхтата, си хванахме едно такси и отидохме до един хотел да вземем. Вижте кой. Айде, кажи здрасти. Здравейте. След това отидохме до нашия апартамент за малко и сега отиваме да вечеряме. Седнахме ето тук в Хука. Ето това ни е клетката. Много яко. Ето ни ги коктейлите, безалкохолни, разбира се. Ето ги коктейлите. Това е корейска салата с краставици, а това са ребра от царевици. Днеска сме само на зеленчуци. Ето и другия коктейл. Kiss me! Добро утро! Часът е 5:30 и ние виждаме тази гледка за последен път и е много тъжно. Вижте колко много полети. Той нашия не го пише даже тук. Пише до 9:15, нашия е в 9:40. Вижте, взех си едно лате, една пица, един донат, така му викат. Аз си мислех, че по друг начин се казва, ама така пише донат. И една вода за 125 дирхама. Yeah. И ето там ни е гейта. Тест. Това нещо. Не е лошо. Самолетът е празен. Добре дошли в София. Много тъжно. Тук ще приключвам и влога. Надявам се да ви е било интересен. Не забравяйте да харесате видеото, да се абонирате за канала и ще се видим скоро.